Да. И от неговото семейство за мъдоженците много специално. За чорбашиката Емили, за сватовете, за готините кумове, за всички гости. Е най-лаче шаферецки за Васко принца. Еме лаче шаферкаке, сай гостоненге, цело фамилияке. Сома гете келен. Значи бише врамозичкаке. Значи екзоралоки очеко гайда само прал. Ело легендо. От Спас англичанина и неговото прекрасно семейство за мъдоженците специално. Значи и до Джамотро. Пеа Госкин, Спасенскин за англичанина, пеа Баке, Багдаке. Еду е праленги за лобовете. И 20 точки от Живко за Совен Студио. Chica, un lindo inglés.
Chile. Haide Șipco, haide Ucea Butron. Iaco, Nogo Iaco, Iaco, Nogo Iaco, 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 Iaco. Pozdrav specijalno, hai continuite kumove. Haide kume! От Кумо специално за вас, които са Живко. Айте, Михал, куме, Олиле ги заладиш. Заладиш. Сартове словете ги лява. Магалко ти ки не заладиш. Ай! Е! Покажи, куме, покажи! Айде, Шапера! Айде, Василе! Ей, Шапера! Хора, момент, момент, я това е човека, световния шампион, Исус машина, такъв няма да се роди. Пърс манге са сто, бут са пирино, бут хелес. Още малко, заради манге, за манге. Хайде машино. Айде, Василе! Улини си, улини си! За Шапера! За Шапера! За Шапера! За вас! За вас! За вас! За Майк Тайсън специално! Човека робот! Човека робот! Машина! Лице, Букхело лице! И от принцеса Валерия! За най-добрата свекърва и за най-добрия свекър! Значи аз признавам двама човека в Европа. Това е Симо Соколов и Исус Машина! Тези две момчета са световните шампиони, да са живи и здрави. Легендо и патронка и Емили Пеногал. За спас англичанина кай най-контемпера воля ти Англия. Значи войди край книжка по тайно. 250 000 нева печавески ади книжка. Войди кля лично и категорично. Вом ни чувал бе, ама докажил бе. За спас англичанина!